Сега да видим докъде стигна битката на местните хора в Велинград. Рудник и добив на волфрам на 18 км от града. Тази идея предизвика гнева на местните хора в Спас, столицата на Балканите. Идеята не е нова, но се възражда сега, десетилетия след като е спряна в миналото. Тогава проектът не тръгва, защото районът е сеизмично активен. Защо във Велинград не искат находището да се разработва? Защо идеята на инвеститорите, която ще гарантира 700 нови работни места в региона, казват те, не е привлекателна за местните хора? Вчера в града беше проведено обществено обсъждане на намеренията. За него след минута сега да видим предисторията на конфликта от Ева Костова. Местността Грънчарица се намира на 18 км от Велинград. Местните хора са чували, че някога, някъде тук се е добивало нещо. Повече от това обаче не знаят. Допреди една година, когато чуват това. Планираме да добием волфрам от находище Грънчарица. От фирмата инвеститор уверяват, че велинградчани трябва да се считат дори късметлии, защото ценната руда се е намирала само на 2 места в Европа – в Австрия и у нас. Уникалното, че успяхме в годините да се запазиме Велинград, да няма тежка промишленост, запази се чист град. Ние в един момент, 21 век, едно уникално място го превръщаме в мини и в рудодобив. Това е супер безумие. Идеята за отварянето на волфрамова мина в близост до Спас, столицата на Балканите, съществувала още през 80-те. Тогава обаче учени спрели проекта. Сред тях била и професор Илчева. Това е сеизмична област. Велинград е обграден от всякъде с язовири. Едно такова пробиване на земята в този регион ще бъде опасно. Велинград, минералните води абсолютно нямат нищо общо с находище Грънчарица. И отново като пример ни беше посочена волфрамовата мина в Австрия, която се намирала в един от националните им паркове. Така че освен да запази района екологично чист, Велинград щял да се здобие и с 700 нови работни места. Отново според инвеститорите. Следим тази тема от миналата седмица. Сега продължението. Продължението е обществено обсъждане, което продължи до късно вчера. Срещнаха ли се някъде иначе крайно противоположните позиции по темата за или против да се разработва находището? 42 депутати са сложили вчера подписи против волфрамовата мина край Велинград. Това съобщи за Нова телевизия народният представител, който ще оглави здравната комисия, генерал Стоян Тонев, който снощи присъства на общественото обсъждане на инвестиционния проект за разработване на находище Грънчарица. По думите му, ако подписката се подкрепи от над 70 депутати, може да се промени начина, по който се определят концесии. Как премина общественото обсъждане? Вижте репортажа на колегите Екатерина Костова и Юлиан Георгиев. Ами аз идвам с нагласа да защитим Велинград като един зелен град на България. Мината трябва да работи. Тя работила до 2005 година, не е имал никакви проблеми. Протестираме, защото имаме традиции, утвърден бизнес, имаме утвърден поминък. Не е нужно да създаваме нов поминък, който е само за 30 години. Конфронтацията правят 4-5 човека. Обикновеният народ във Велинград смятам, че не е с тях. Значи мисля, че няма да има някакви вредни емисии, които да пречат на хотелиерите или пък на жителите на Велинград, или пък на жителите на Кръстава, които сме пък там и сме близо до самия рудник. Минералните води нямат нищо общо с находище Грънчарица център. Няма от какво да се притесняват. Мината е безопасна. Аз организирах и подписка между депутатите. За няколко часа събрахме 42 депутати. Надявам се да минат 70, за да може, ако се налага, и да променим и начина, по който се определят концесиите.